Здравейте, аз съм Жарок Екси, в момента се намирам в България, Крафт и ще направя ревю на сървъра. Първо ще започнем с спауна му, както виждате той е доста обширен, има доста неща на него, които след малко ще разгледаме. Освен това версията му е 1.8 и сървърът е напълно безплатен, което значи, че може да играете без имате закупена Майнкрафт. Освен това пичовете добавя, че сървъра в момента набира екип, понеже той е нов и ако някой от вас иска да се кандидатира, просто може да го направи. Така. Сега, да започнем с разглеждането, тук имаме, пустете Warp SMS, за да разгледаме, например, ето този кит, там има и други китове, така че ще ги разгледаме мале, това е напомпано на макс, вижте само колко са опет тези неща. Така, започваме, това е първият Warp, който е храна, тук имате, както виждате, прасенца и кравички, така, да видим нататък какво има, ще си вървя по пътеката, за да не изпусна нещо случайно, зад тази линия е ПП-то. Както виждате има различни постройки, там има дупка, има зомби, който ме чака. Това в момента е някаква колекция, това екипа ли трябва да е или просто колекция, нямам никаква идея. Тук имаме безплатни неща, който иска може да си ги вземе и да отива на Warp PvP да се бие така. Да разгледаме нататък какво има, момент. Кравичка. Тук имате и ендер чест, ако желаете да си оставите някакви неща, защото в началото никой няма да има ендер чест. Това тук е за трейдване, така че някой от вас, който иска, може да си трейдва. Моля, викайте онер или помощник, за сделката не отговаряме, така че викайте си преди да таковат. Това е ларпа трейд иначе. Тук имаме различни вилиджери, които какво предлагат, така да имаме този какво предлага. Спаун вилиджер срещу 10 бариери, добре. Тук какво имаме? Found Villager срещу тия неща, добре, супер, мале, може да вземете хубави неща с тия яйца. Този кит е за всички граждани, така, ядеме. Вау! Това е много напомпано. Така, тук има ранкове. Виждате, може да си взимате и от евенти. Граждани плюс, граждани плюс плюс. Тук какво имаме, айтеми. Мале. Ако някой вземе дори и едно, ето меч, ако някой го вземе или лъка, само лъка, аз обичам повече с лък. Така ще ги кълсам, че направо ще ги направя мазо. Има Enchant Yabok и Sharpness 6 имаме и Bottle of Enchanting, тук какво имаме? Да, тук му да разменяме яйцата за тия точки и тук имаме, какво е това, я да видим, Event Reward срещу другите награди, така. С една книга толкова много ябълки мога да взема. Супер, това е мега нацепено. Докато гледам няма си още нищо, така че скоро време ще бъде добавено. Отново повтарям, сервата е нов, така че да се съобразяваме с това. Това е банката! Да взема кинти! Взех малко парички и така. Тук какво имаме? Мерцедес. Това е главния. Тук имаме заместник главен. Админа е този. Търсим екип, да. И на тия тук вече са празни. Така че, виждате, търсе випове, строители, YouTube, чат помощници и може би нататъка. Ако някой има желание, просто може да влезе в сервера и да се поинтересува малко повече. Така, тук имаме различните китове за различните... чакайте. Не ми дава да го ревювам. Нищо. Живи и здрави. Така. Да видим на тук какво има. Така... Всеки ден от 20... От какво? Всеки ден 20 от 400-600 EP за целия сервер на Drop Event. Да, това го прочетох. Тук имаме различни награди, които може да спечелите от евентите. Event Point-ове. Евентите са иначе всеки ден. Оле, фак, какво прави той? Защо му убива, фак? Разкарай се тук, бе. Разкарай се, бе. А така. След като съберете достатъчно Event Point за даден айтен, се свържете с админ. Така че... Някой ако е събрал достатъчно, веднага да се свързва. Тук виждате ценоразписката на различните ранкове, на випове, виждате колко много event point-а. Кит оръжие е през 72 часа и да, добре, тук имаме. Тук имаме безплатни анвили и освен това безплатен enchanting. Това е всичко от самия спаун, сега е време да преминем и към останалите ларпове. И пичове, най-накрая сме на ларпът в енда, както виждате ходим върху хиримче, направено от знамето на България. Освен това, ако излезете тук от сералнето ще бъде много трудно, защото има много копано, има дупки, както виждате, и някой от вас може да падне и така съвсем случайно, докато се бие.
Ако някой има нужда от риба, просто може да дойде тук и да лови. Освен това, тук разполагате с... такова. С вириджери, които естествено могат да ви помогнат. Имате различни енчантинги, така че може да си закупите, ако желаете. Следващият ларп е ларпът клетка, където ако влезете, просто ако има хора, ще бъде почти невъзможно да излезете. Следва ларпът джъмп, така че ако някой е добър джъмпър, просто може да дойде тук и да се опита да мине този адски дълъг джъмп. Просто погледнете колко нататък е. Има да си го минавате цял ден. Следва ларпът шоп, където може да идвате и освен да пазарувате, да продавате и по този начин да пълните лесно джоба си скинти. Следва ларпът недър, тук отново ходим върху килимче, направено за метро България, и след като излезете, трудното оцеляване започва. Следва плот ми уърлдът, където може да си вземете парцел и да строите без да се притеснявате от факта, че някой може да ви щупи къща, например, защото е демонстрация, не мога да чупя. Следва последният ларп, който ще разгледаме, а то е ларпът XP. Някой, ако се нуждае от XP, просто може да дойде тук и да си фарми. Освен това може да взима и голден айнатите, които падат. А това малко не знам как е излязло, но виждате, с един удар просто го смазвам. Леле, не го ланшотнах и сега ще ме изнасилват, фак. Еми шанс. Та пичваме, това ще бъде всичко в това видео, надявам се да ви харесало. Ако така може да го харесате, да оставите при коментар. И освен това, да влезете в сервера, да разсъкате, отново повтаряме, пишете в описанието и боричах с мен, ще си ми си е шакли. Чао!